първенство, което се проведе в Унгария. Той има 8 мача, от които 3 е победил. Има и един равен мач. Днес той се боксира в категория до 73 кг. Тоест 10 кг повече от неговото тегло, когато беше в най-силната си форма. Иначе той е висок, може да си ги позволи. Ще видите също един малко необикновен стил на боксиране. Той иначе много добри движения с краката. Неговият съперник поне може да се каже, че е с 1,15 см по-висок. За съжаление не успях да получа статистиката на румънеца. Той е с белите гащета, с червените мерджетин Хюсеинов. Много добре изстреля своя ляв апъркът. Сега мерджетини, двамата в прав гард. В атака беше всъщност преди това боксерът от Румъния, Георге Санду. Но нито един от ударите не попадна. Чисто добра, плътна беше защитата на мерджетин, за да атакува след това. Мерджетин умее тези движения. Мисля си, че това, което му липсва в момента, е да изпълнява малко по-често апъркъти, тъй като неговия съперник е открит в диафрагмата. Но и трябва да внимава. Мерджетин винаги е бил атрактивен боксер, много добра техника има той, добро придвижване с краката, по този начин избягва повечето от ударите. Виждам го днес вече в категория 3 над неговата категория, т.е. 10 кг по-тежък, да е малко по-бавен с краката си, но в това отношение той ми се струва, че дори превъзхожда днес румънец. Казвам дори, защото неговия румънец при него се предполага, че ще бъде по-подвижен със своите крака. Той е по-висок, ще предпочете боя от дистанция. А първото условие е за това да имаш добра координирана работа с краката. Ако мога да си позволя да кажа известна разлика, която виждам у Мерджетин Хюсеинов. Той като че ли е придобил и самочувствие на боксер, който може да удра тежко на нокаутьора, защото тръгват с далеч по-добро, по-силно самочувствие в атака, а това, което не го правеше преди, той посягаше понякога с левия прав, след това отстъпваше, винаги готов да направи съответната защита. Ето затова го наричат и артиста. Той може да си позволи, след като чул подкрепата от публиката и малко артистизъм в своите движения. Това вцепеняване у него, това е, за него си спомням още от юношеските години също. Има го този елемент при него, което е съвсем добре, особено в професионалния бокс. Вечен с бели гащета. Е на 28 години. С 17 професионални матча до сега, от които е спечелил 7. Победите му са обаче всичките в Румъния, т.е. победи, на които не бива да се отдава сериозно значение. Всичките му загуби са в чужбина. Играл е 4 матча до сега в Унгария. 9 матча в... Извинете, 4 матча в Германия. Ето това е също типично за Мерджетин, да залита от време на време, тъй като самия той не е наясно каква трябва да бъде атаката. Просто пуска удари хаотично, пък който попадне. Иска да го изпревари. Предизвиква го Мерджетин, иска неговият съперник да пусне удар и той да го изпревари, разчитайки на своята по-добра бързина. Мерджетин
Добре го изненада сега с това круше сега. Също е едно доста необикновено движение в бокса. С обратна крачка, дясно круше в главата. И след това ляво. Отново той тръгва с ляво круше. Мерджин се грижи за шоуто тази вечер. Още нещо, което смея да твърда, след този матч ще бъде най-вероятно, че да, наистина, най-ценният матч, този, който беше с най-голяма стойност, беше между Киркор Киркоров и Калоян Кючуков. Но най-атрактивният, поне за сега ми се струва, тази награда би трябвало да спечели матчът Мерджитин Юсеинов срещу Георги Сандо. Впрочем, следващия матч може да спорва по отношение на качество този на Киркор и Калоян. О, как тръгна в атака, изненадващо. Ето как умело успя да скъси дистанцията той, примъквайки леко краката напред, незабележимо за съперника. След това не оставаше нищо друго, освен да разгъне само малко тялото, да се наведе напред. И десния прав попадна. Отново опита той дясно круше. Този път обаче неговия съперник беше подготвен. Леко направи отклон назад и го избегна. Вероятно и вие забелязвате, неговия съперник вече много внимава преди да тръгне в атака, прекалено предпазлив става. Той предпочита да изчака Мерджин да го атакува, а той не е съгласен да го направи. Ето отново типичният за Мерджитин танц. Добра атака сега, лев десен прав на Мерджитин. Да, не смее да го атакува, страхува се румънеца от това, че ще го изпревари. Е, наистина, бие в ръкавиците. Това е типично действие на боксьори, които са предпазливи. Просто по този начин той предпазва да не бъде ударен самия той. Докато Мерджитин търси чистия удар, навела ръцете си... свалил ръцете си долу, гарда му винаги е бил такъв. Това не може да, че да се премахне като грешка в стойката, в техниката. Предполагам, че и на самия Алексей Василев, неговия треньор, е твърде трудно да му внуши, че това е една от най-голямите слабости, която има Мерджитин.